С призив за възстановяване на загубените държавни територии вследствие на процедури по неправомерни замени на земи и гори, се обърна към премиера във вторник инициативен комитет, включващ неправителствени и браншови организации, както и политици и синдикати. За целта те предлагат Бойко Борисов да внесе в парламента законопроект срещу заменките на гори и земи. С този законопроект ние нанасяме един много силен удар на българската мафия и на българската олигархия, която е свързана с нея. Собствеността на държавата е на всички нас. Това означава, че ние сме заинтересовани лица и 20 години да не бъдат допускани заинтересованите лица да си търсят своите интереси в съда е просто престъпление. И за това престъпление се мълчи години наред. В законопроекта ще бъде записано още, че направените до момента замени трябва да бъдат обявени за нищожни и на практика държавата да си възвърне загубената собственост. Според изчисления на инициативния комитет, до момента държавата е загубила не по-малко от 6 милиарда лева от замени, а общо размерът на територията е равна на 10 000 футболни стадиона. Налице са и данни, че земи по морето са били продавани за 13 стотинки на квадратния метър. Казва се така, Европейския съюз ще ни глоби за заменките, което не е вярно. Европейския съюз ще ни глоби, ако ние не възстановим пазарните принципи. Той ще ни глоби за това, а не че сме направили заменките. Тоест, ако симпатярите, които са взели тези земи, доплатят разликата между тяхната действителна стойност и това, което са направили до момента, тогава всичко ще бъде окей. Ако законопроектът не бъде внесен в Народното събрание, от комитета ще организират референдум за възстановяване на отнетите от държавата земи.